Здравейте хора, аз съм Радослав Иванов, но вече ще си казвам Бъгъкрафтер и ми викайте така, защото понеже скинът ми се казва Бъгъкрафтер, само намери името. Къде си Бъгъкрафтер, да ето Бъгъкрафтер и вече ще си казвам Бъгъкрафтер, нещо, че името ми в YouTube е Радослав Иванов, просто това ми се кефи и това ми е новия скин. Ето го, Бъгъкрафтер. По-точно Бъгъкрафтер. И това е първият епизод на моето оцеляване в Чекаверка Sky сервер BugAmok. Да, така се казваше. Да, BugAmok се казваше. И започваме оцеляването. Така. Сме тук тъпи неща, не ще ги свърля. Така, сега аз искам да взема неща, не искам да покути. Само ще взема тези започнати, това. Така. Някой спечели бит. Така, леко ми увеличен звукът. Така, чупа трева, за да бъда... ако мога да чупа. Да. Къде му се рамата. Следната избрана се взема. Сега ще заберем малко дърво, че нямаме никакво. Здраво! И понеже сме нови в серверът. Така. И... дърво. Така. Ого, за малко за материал. Тук съм. Добре. И тук вече не мога да чупа хора. Бъгнато е вече. Така. Пак е много горе. Така хора, 20 дърва имаме. Yes, we enchant. Fire Respect. Това е готин меч. Трябва да съм убил някой. Аз помня... като бях про на това... Солплекс. С два удара убих един там. Охо. Ще спирам 3 дърво. 30. Така. Там някъде мога да построя къщичко. Няма. И ето това. Така. Пак си кидам новак, но ще си взема тези материали. Но аз имам такова. Така, колко са малко. Колко остане. За да преминеш поканата на пиши. Така.
Мали. Загуби демидж. Така. И прав, взехме демидж. Да. Този клип не знам колко ще бъде. Трябва ми 3. За едно клип. Невероятен скок. Мали! Край с мен. Край с мен. Мали! Какво си мисля аз? Че мога да прескоча толкова с... Сега ще го прескоча. Успях. Капка. Капка. Дай капка. Так. От стията ще ми трябва. Ще умреш. Така. О, доста са. Раз. Тия стени трябват. Ти ще поискам. Той. Получи. 4. И трябва повече да ширини. Това. Добре. Накупчим дъжд там. Как ще печат. Така става. Як чуете, защо не снимам на синглплеер, просто там е тъпо, няма никой, а все лайк има. И така. Ако се чудите защо така имам след това дъща ми, а той не знае как да снимам. Така. На 20 дърва ще умра. Абе. Малко ще поприча. Пък един приятел игра от няколко година Майнкрафт с един негов приятел. Те ми пита как се правим през... Как се казва това, как се казва това, как се казва това, аз му казах. Абе, тя мен за какъв ме взимаш? За не го знае? Той каза. Да, тебе тази му разказах. Абе, тъй си го разбира самичко. И тъй си мъкна. Пеля. Jump A. Така. Така. Точно, представи Оф, хора. О, мъга, бе. Дървото свърши. Бях сигурен. Ето за това ми трябва хора доста дърво. Иначе край с вас в играта. Се наям. Бит. Този спечели спавнен малко. Къде на ларп? Има ли ларп?
модулар. Какво? Мали, само да не забравя. Само да не забравя. Моля. Пар готово. Искам монстър спаунер. Що са толкова спецакали? Хайде. Не много готово, но... Както мога. Каквито материали имам с кастро. Мога е. Ка. Малка кабинка, докато ще живея в нея, докато си направя холмче. По-готино холм, по-точно. Няма да има готина кабината. Да, няма да има готина. Монстър спавне! Бит! Аре, залагам бит. И няма да се развивам сега серверът. Някой друг път ще се развия готино. Не ми се своя ранг от това. Дръм. Я да ранговете. Сега